Ето как между рекламата на прах за пране и шампуана против пърхот в националния ефир се завъртя една различна реклама. Клас, стани! Клас, мирно! Съдбата им поднесе изпитание. Изпитанието ги направи зрели. В началото на това лято очаквайте една европейска продукция от създателите на Очите на 6 и Време за учене. Със специалното участие на випуск 2008. Успехът идва с матури 2008. По училищата от юни. Рачков, до сега не бях виждал да се рекламира нещо, което е задължително. На мен най-много ми хареса с участието на випуск 2008. Просто усетих как 20-30 хиляди сърца прескачат от радост в този момент. Очаквайте скоро време най-новия хит на Министерството на образованието, който ще звучи горе-долу така. Настана времето на страшната истина. Престоеше им най-тежката битка. В дъждовете на месец септември. Очаквайте напрежение, динамика и драматични обрати. От създателите на семестриалните заверки и сега ще видите Кон Боб Ядени със специалното участие на Студентски град. Животът пристига със сесия 2008 в университетите от септември.